След 16 години прекарани в Сан-Франциско, той се връща в България и се посвещава на най-важната кауза в живота си – да популяризира българското културно наследство извън границите ни, както и родните занаяти. От 2 години той се занимава с изработването на реплики на българските златни съкровища, при това с най-високо качество. Те излизат от ателиетата на български майстори занаятчии. Петър Копралев има амбиция по този начин да прави реклама на България, да привлича туристи, като промени имиджа ни на евтина туристическа дестинация. Дали ще успее? Казва, че е убеден, а на това го е научила Америка – да знае какво иска и да се бори за постигането му. Връщането в България всъщност не е бърз етап. Това е решение, като решение всъщност се взима бързо, но трудно се осъществява. Отне няколко години, за да го реализираме реално, но пък се прибрахме в България, защото първо си обичаме страната. Много от хората ни питат, когато си бил толкова много години извън страната. Колко? Си, 16 години. В Сан-Франциско залив, защо след толкова много години изведнъж някаква любов към България. Всъщност основното разковниче е, че това, което е в душата ти, в сърцето, то не се променя. Единствено, което може да се промени, е менталитета. Да научиш и да видиш един друг свят, кръгозора да ти се разшири и да опознаеш не само сам себе си, а начина, по който ти можеш всъщност да бъдеш полезен и на обществото, в което живееш, да речеме, когато се прибереш в България. Какво откраднахте от американския менталитет? Тя кратката дума е ноу-хау. Ноу-хауто по какъв начин се прави бизнес и то абсолютно ефективен и с голям замах. Панагюрското, Летнишкото, Боровското, Рогозенското. Най-безценните ни съкровища имат свои реплики, подчертава Копралев, който гледа на тях като на безценни. Затова и казва, че трябва да се докосват само с бели ръкавици. Така, значи ръкавиците са абсолютно задължителен елемент, тъй като, знаете, човешката мазнина остава отпечатък върху изделията. Това е като всяко едно бижу. Ако се докосва с голи ръце, трябва да се поддържа, иначе наистина с времето започва да има реакция между мазнината човешката и самия метал, защото това е метал. Така че е задължително да се ползват ръкавици и да се поддържа правилно. Все пак всяко едно съкровище по някакъв начин трябва наистина да се съхранява, въпреки че е странно как през всички тези години, векове, съкровищата, оригиналите са се съхранили без да бъдат разрушени. Репликите се различават съществено от оригинала. Най-очевидната разлика е в размера на съдовете. Репликите трябва да са придружени задължително и с сертификат, че са копия на оригиналите. Кой е най-големият комплимент, който сте получавал за тези съдове? Всъщност комплиментът е, че всъщност това е било оригинала. И сега бъркат ги с оригинала. Абсолютно го бъркат с оригинала и даже се очудват как може оригиналите да бъдат изложени на експозиция по такъв начин, както ние ги правим, т.е. достъпни до хората, хората да могат да ги докоснат. И това е достатъчен комплимент, че всъщност хората оценяват едно изкуство пак. Разликата с оригинала е само в размера, нали? Само в мащаба. Във всички параметри. Значи характеристиките като тегло, материал, размер, разбира се, трябва да се различава общо като цяло 10% минимум по закон, така че определено се различава от оригинала. Но така или иначе, за нас е важен по-скоро комплимента не, а това, че те от останалостта ще кажат: в България видяхме страхотни неща и да дойдат и да привлекат хората, които са потенциален инвеститор, потенциален проводник на българското, чрез живата реклама от останалостта да кажат за България каква страна, и това е начинът, по който ни може да сменим тренда и България да смени имиджа си и така хората да обърнат внимание отвън към България и друга визия да има тя. Амбицията на Петър Копралев е, когато страната ни поеме председателството на Съвета на Европейския съюз през 2018, реплики на златните ни съкровища да се подаряват на официалните лица, които идват у нас, за да ги отнасят след това като безценен спомен от България.
Ние това го правим от почти една година на тези различни видове изложения, когато показваме този висок клас, защото ние в предварителния разговор споменах, че ние не сме откривателите на това нещо, на съкровищата. Има много фирми, които се занимават с такова нещо и това е добре, но трябва да се презентира. Трябва да се презентира по такъв начин, който да покаже, че България наистина има какво да предложи и то не по-лошо като ниво от това, което са известни като Гърция, класиците Италия и Франция, може би. Това е красивата страна на България. Така ли искате да бъдем представени? Определено, защото ние дълги години сме известни с по-негативна визия като страна на алкохолен туризъм, страна на ефтини жени, страна на мутри. Така че България всъщност е далеч от тази визия. Без значение по какъв начин тя е известна сега, тя трябва да се върне обратно на своето ниво, което между другото е известно като така наречената люлка на европейските цивилизации. Но България търпи невероятен прогрес в добрия смисъл на думата. Аз мога да сравня това, което се случва даже в Америка. Ние сме правили паралел между прогреса на Америка и прогреса на България. България в пъти надминава прогреса на Америка. Това хората не го разбират. По простата причина, разбира се, този прогрес е фактор, заради това, че все пак Америка доста е развила нещата. България имаше много да наваксва и затова стъпките при нас са много по-ускорени. Факта, разбира се, че влезнахме в НАТО, след това в Европейския съюз, много помогна България наистина да настига така наречените цивилизовани общества. Репликите пътуват по света. Петър Копралев ги е показвал в Чикаго и Сан-Франциско, а пълния комплект на реплики на Панагюрското съкровище дори са в частна колекция на българин, живеещ в Канада. Културно-историческото ни наследство, макар и в копия, е начинът на Петър Копралев да показва и да разказва за България.